Здравейте на всички! Днес ще направим едно бързо видео за това как се монтират спортни педали тип VRS или Sportline на Skoda Octavia 4. Идеята за това клипче произлезе след като се сблъсках с лек проблем при първият ми опит за монтаж. Нека само първо да обобщим, че въпросните педали могат да бъдат закупени от официалния представител на марката, както и има достатъчно aftermarket производители. И точно тук идва проблема. Тъй като първо да кажем за RESTful-та. RESTful-та, той ми е подарък от приятел. Чисто нов е, не е оригинален. Цената му в официалния представител към днешна дата е 36 лева. Този мисля, че някъде пак толкова. Реално голяма разлика в качеството на материалите не мисля, че има. Чето доста мнения, в които хората казват, че дори и китайските и aftermarket такива вършат чудесна работа. Визуално едно към едно с оригиналния. Така, малко вече може да поговорим за самите педали, тъй като проблема при тях е малко по-голям. Първоначално закупих тези педали от един китайски сайт на скромната цена на 10 лева, нещо от сорта бяха. Като оригиналните такива от официалния представител на марката са на стойност 136 лева. Може сами да разберете, че разликата е доста голяма в цената. Затова предпочетох да пробвам първо с по-евтиния вариант и след това да видя, ако не стане евентуално за по-скъп. Така, основният проблем, който е при тях, тази гумичка, която реално държи педала или облицовката на педала за самия такъв, е доста мека. Т.е. педала след монтажа си металната част доста шава, което е дразнещо. Отделно от това пасването, ако може да се каже пасване, е доста трудно. Говоря за педал на съединителя и този на гъста. На спирачката изобщо не може да бъде монтиран, тъй като тази средна част, която се захваща за самият метален педал, е доста по-голяма отколкото на оригиналния. Тоест това прави работа невъзможна. Както виждате, аз тук съм се опитал вече да го поизрежа веднъж, не се получиха нещата и се отказах. След това закупих втори комплект, който е близо до оригиналния, доста по-твърда гумена част. Тук вече виждате как за педала за съединител също има тези чопчета, които на по-евтината версия ги няма. И вече този за педал на спирачката е значително по-тесен, отколкото този, който закупих от сайта. Сега предстои да ги монтирам и да видим как ще седат нещата. Като цяло втория чифт педали, който съм купил, закупих го от България, от един тунинг магазин за цена от 30 лева. Също не са оригинални. Това е идеята сега да проверим как е като качество неоригинална част, която е предлагана от български производител. Предполагам, не са български производителите, по-скоро представителите на самите продукти са българи. Така, продължаваме след малко. Сега ще направя малко място отпред, така че да може да виждате и вие процеса на монтиране. Не е сложен, но има една-две тънкости, които е хубаво да знаете преди да започнете нещо такова. Така, започваме монтажа, като първо премахнем гумените стари облицовки на педала. То виждате как има две пинчета. Сега ще вземем металната част. И трябва монтажа да е супер прост и елементарен. Така, ето го. Пасна перфектно и не помръдва.
Продължаваме с този на спирачката. Ето как е при него. Супер! И сега остана педала на гъста. Да видим само, да сравним. Да, както виждате, тук пък има разлика в педала на гъста. За премахването на този ресфулт трябва да махнем тази пластмаса. За целта имаме едно булче скрито, трябва да го навием. Разкопчава се прага, да може това да дойде малко по-назад. И да освободи старият ресфулт. Така. Взимаме си новият. И се връща нещата по обратният им ред. Общо взето сме готови с процедурата. Не мислих, че ми отнеме толкова време, но правиш нещо за първи път, особено на кола, в която до сега не си работил по нея, по-трудничко. Ами това от мен. Хубав ден и до нови срещи!